В последните минути на предаването се отдаваме на творчество и на занаяти. Дърворезбата е известна на хората още от периода на неолита. Превръщането на обикновено парче дърво в произведение на изкуството изисква много сръчност и много умения. Екипът ни се срещна с човек, който е посветил живота си на дърворезбата и е превърнал в своя професия. Димитър Марангос се занимава с дърворезба от 30 години. Захваща се с занаята благодарение на 6-годишния си син, който пожелава баща му да му изработи лодка от борова кора. След като я моделира, Димитър започва да прави и други предмети. В началото се обучава сам. По-късно се запознава с бижутера Петър Габровски и дърворезбаря Петър Кушлев, от които научава повече за занаята. Днес дърворезбата е основно занимание на Димитър. Как взехте решение да се посветите изцяло на дърворезбата? Взех благодарение на това, че разбрах, че имам дарба. Знам, че когато човек има дарба, свише, той трябва да я развива тази дарба. Това е, приел съм го едва ли не като нещо, което е важно. Важно за живота на всеки един. И защото за мен това е благословение. А едно благословение човек не може да бъде безразличен към него. За да реализира идеите си, Димитър работи върху орех, круша, липа и череша. Той вярва, че дървото оживява, когато върху него е издялано нещо, което има духовен смисъл. Предпочитам да правя неща, които са свързани с практичното приложение. Макар че и чисто неща, които не са свързани с практично приложение, но са свързани пак с живота. Тоест, неща свързани с живота. Живота било духовния, било душевния, било физическия. И в този смисъл стрема се наистина да бъдат полезни на хората, които ще ги притежават. Тук след вас виждам нещо много интересно. Може ли да кажете всъщност какво представлява? Говорите за това пано ли? Това пано на самата форма на яйце говори за скрития живот, защото яйцето е образ на скрития живот. Така както всяко яйце, то може да е едно бяло овално изделие или, форма, но все още живота не се вижда в него. Тоест необходима е топлината, с която тя да бъде топлено, за да може от яйцето да излезе живота. Защото и както е казано, в началото бе словото, в него бе скрит живот. И така и в яйцето е скрит живот. И за да се разкрие този живот е необходимо човек да има топло отношение към този скрит живот. Тоест това слово, което получава свише. По същия начин и това е част от живота на вярващия. Тоест, ако той има отношение към това слово, то ще се появи живота вътре в него, такъв какъвто го виждате. Във всеки изработен от дърворезбаря предмет има заложено послание. Идеите му са вдъхновени от природата и вярата. Споделя, че докато ги рисува на хартия, се вълнува истински. След това се опитва да отстрани чувствата си и да се отдаде на спокойствие. Вашия син интересува ли се сега от дърворезба? Благодаря на Бога. Имам даже двама сина. Те се интересуват, но самите те им се вижда доста трудно явно, защото до сега проявили са някакъв опит, поне един от синовете, но не мога да кажа, че са много запалени, защото не знам какво ги спира, но бих казал, че по-скоро имат добро отношение, хубаво отношение към дърворезбата, но може би не чувстват призванието си в тая област. Дърворезбарят се надява, че когато порасне, внукът му ще наследи занаята.